Здравейте на всички! Как сте? Супер! Ами, аз съм Богомила. Пророчески дом съм, откакто се помня буквално от 13 годишна, ако не се лъжа. Аз бях шматката в моето поколение, както казва пастор Оги. Родът ми, понеже ходех на църква, носех дълги поли додолу. И разбира се, Господ ме възнагради за страхът ми от Бога. И моят дом е моята награда. Така че, младежи, хванете се за Господ, ако искате здраво бъдеще, ако искате сигурно бъдеще, без рани, без болка, без разочарование. Хванете се за Господа, Владо. Ти си примерът в този дом. Стъпките, в които ти ходиш, ще ходят и тези хора. Това е цената да бъдеш пръв. Ами аз съм толкова благословена от това, което сподели Асен. И това, което аз също усетих, той каза, че усетил дом, уют. Аз видях тук алтари. Усетих алтари на това място. И там, където има алтар, там, където има жертва, за съжаление, идват и грабливи птици. И това го виждаме, когато Аврам направи алтар, сложи жертвата и дойдоха грабливи птици. Но той взе тоягата и почна да ги гони. И аз вярвам, че тези хищни птици са често пъти обиди в живота ми, които се превръщат буквално в затвор. И ние знаем, че когато сме вкъщи, у дома, не винаги е прекрасно, уютно, спокойно. Има наранявания, често пъти избухваш, нараняваш човека до себе си или детето си, но ти не стоиш в това. Ти прощаваш, ти не бягаш от дома си, ти оставаш, ти продължаваш да ги обичаш. Продължаваш да се грижиш за тях. Същото е и в църквата. Ако ти при най-малката обида си кажеш, не, аз не искам да бъда част от този дом. Аз не се виждам част от пророчески дом. Аз ще си намеря друга църква, която и църква да отидеш, където искаш, търси. Дори ако искаш, си купи билет за Америка в някой дом, където са световно известните пастори, пророци. Дори там ще намериш грешки. Дори там ще намериш пропуски. Защото сме дом. Но истинската майка, истинският баща, истинският брат и сестра оставят. Не си тръгват, не се отричат от дома. И вярвам, че прошката, както каза се, трябва да бъде на сърцето ми. Бързата прошка. Обидите, нараняванията винаги ще идват. Но ние трябва да стоим. Ние трябва да стоим. Михала завърши с заключена отрова, понеже беше обидена на Давид. Ако следите историята, ще разберете, че тя вече имаше своя дом, имаше своят съпруг, когато Давид избяга от Саул. Между другото, тя спаси живота на Давид. Тя обичаше Давид, спаси живота му. Той жени за друг. Тя вече имаше свой живот. Но когато Давид се върна, той си я взе отново. И тя беше наскърбена от това, че вече я раздели с съпруга й. Втория й съпруг.
Вижте историята и ще разберете. Много е интересно. Дори се казва, че нейният мъж плачеше и скърбеше до момента, в който не се разделиха пред портата на града. И нейната обида се превърна в непростителност до такава степен, че беше безразлична към Божието присъствие. Давид вкарва ковчега на завета в града и тя до толкова безразлична. Презря Давид и дори не обърна внимание на ковчега. Защо? Защото ако не бързаш да простиш на човека, който те е наранил, това става буквално се превръща в твоя гроб. Почва да сее четвърти семони, но до теб не достига нищо. Защо? Останал си там. Неща в живота ти буквално умират, финансово, бракът ти, взаимоотношенията ти с хора. Непрестанно почваш да рушиш всичко около себе си, защото си отровен. Когато ти си заразен и отровен, ще започнеш да заразяваш. Ви насърчавам, хора, когато се срещнете с тези обиди, с тези грабливи птици, изгонете ги от алтара си. Амин. Изгонете ги, за да останем в дома цяли. И искам само да кажа нещо за майките. Тези, които имате малки деца. Не си мислете, че ако сте в позиция, нали тук, с микрофон, в хваление, разпоредителство и всичко, нали, активно в църквата, вие не сте в служение. Не си мислете това. Вие сте в най-уникалното служение в този период, когато децата ви са малки. Инвестирайте в децата си. Предайте им Господ, понеже един ден те ще бъдат вашият екип. И имате пример, между другото. Стойте там, не роптайте, колкото и понякога да е трудно. Искайте мъдрост от Господ, Той ще ви даде. И преди няколко дни Господ ми даде една картина. Много пророческа картина с Самсон. Той мелеше на едно място. Чувала съм, че го наричат Галгал. Мелеше във филистимската земя. Но косата му растеше. И нали, това е животът ни, това е ежедневието с децата ни. Всеки ден мелим едно и също. Перем, храним, чистим, готвим. Но това не е нещо обикновена рутина. Господ вижда. Господ го вижда, Господ го оценява. Когато ти служиш в домът си като запред Господа, както казва Павел, силата ти расте. Не знаеш кога ще те срещне силата ти и кога ще застанеш между тези два стълба, между които той застана и целият храм на фалшивият Бог падна върху тях. И се казва, че той е убил повече в деня на смъртта си, отколкото докато беше жив. И ти си мислиш, че мелиш едно и също, но децата ти наблюдават молитвите ти, наблюдават когато четеш, наблюдават как се отнасяш с баща им, наблюдават всичко. И дойде времето, между другото, периодът, в който Йоана до толкова много ме наблюдава, че когато вижда нещо нередно, ми го казва. И го приемам, защото начинът, по който аз реагирам на нейните думи, тя ще реагира един ден на моите. Приемам, дори извинявам се, поправям се и тя го прави по същия начин, защото го вижда в мен. Така че, жени, не се заблуждавайте, че вие сте в служение само когато сте активни в църквата. Майчинството е едно от най-великите служения. Духът на Господа буквално партнира с майките. Понеже ние
възпитаваме бъдещото поколение. Когато ние предадем Господа на тях и когато те пораснат, силата ни ще бъде голяма. Наскоро също видях децата ни като стени. Ако ние градим здраво стените си правилно, няма как да дойдат разбойници. Но ако стените ни са разпукани, ако стени, т.е. децата ни, в изграждането им като личности пропуснем неща, няма как, нали, да бъдем съвършени. Но когато пропускаме най-ценните принципи, още от малки, ще минат, ще идват разбойници някъде в бъдещето. Ще дойдат. Ще дойдат змии. И после ще ни бъде много трудно, ако пропуснем това време. Така че, млади майки, не пропускайте това ценно време с децата си. Градете стените си здраво. Може да дойдеш? Вземи си се оръжието. Да, това ти е оръжието сега в случая. Както го беше хванала с едната ръка, картината, която видях за думата ви. Понеже, нали сме пророчески дом? Да. Когато сетивата са ни отворени към духа на Господа, той ти дава да видиш неща, които ще служат на някой. Така че искам да аплодирате семейството на Асен и Боги, защото те не служат. Те не служат. Искам да ти послужа смешно. Някой чул ли от вас нещо за Неемия? Неемия. Имаше един човек, който просто Бог му вложи в сърцето да съгради отново стените, които бяха разрушени. И знаете ли какво се наложи? Набързо ще го съгради. Наложи се да работят и да се граждат стените, тези, които вярваха и застанаха от страната на Неемия. С едната ръка градяха и защитаваха домът си. Ето това е буквално, което прави тя. Пази домът си, гради. Това да речеме, че е меч. Защото Словото на Господа е като остър меч. Слово. И в другата ръка държаха меч, да не би като дойдат враговете, да не могат да отвърнат на удара. С едната воюват, с другата градът. Това сте вие в духа. И това е вашия сезон, в който ще градите и ще воювате.